Господин Василев, защо забраняват лова в изборния ден? Забраната в изборния ден, мисля, че и реално е справедливо и правилно да забрани поради обстоятелството. Не, че някой няма да отиде да гласува, поради това, че все пак се излиза с оръжие, ловно и бойно. И правилно е да се забрани поради обстоятелството. До сега, може би, в страната аз не съм прочел някъде оръжие ловно да е използвано за политически цели и така нататък, но все пак законодател е решил по този повод да забрани ловуването, да си поради обстоятелството, че се използва оръжието, дали е ловно, дали е гладкоцевно, дали е нарезно, бойно и така нататък. Поради този факт. Вие виждате ли някаква връзка между ловуването и изборите? Не, никаква връзка няма, според мене. Аз в исторически план съм чел много книги, както енциклопедията, така и по Сокачев, спомените на известен политик Сокачев. Ловната организация, която е със 120 годишна история, дори повече на моменти, тъй като в страната има сдружения, които честват вече 125 години и така нататък, не са използвани за политически цели. И политическият характер на ловната организация е чужда, тъй като във всички устави, в устава на националната организация е записано надпартийния, не политически характер на сдруженията. Единствено, най-важното и основно в уставите е спортния характер, взаимопомощта и другарството. Никъде не е записано, че за политически цели... Кой лъже повече, политиците или ловците, според вас? Сега на тази тема, ако кажем сериозно да погледнем, не мога да обвиня нито ловците, нито политиците. Когато е на ловна тема, лакърди и ловни, ловците са непредсказуеми и никой не може да ги надмине. Политиците нека сами да си оценят техното поведение и затова има избори. Когато са президентски или парламентарни, народа определя кой лъже повече и кой по-малко. А коя е най-голямата ловна лъжа, която сте чували? Сега много са най-ловни, но покрай лъжите има и доста доза истина. Няма да забравя един известен ловец от Благоевград, който е покоен. Така много често споменаваше на сбирки, как сутринта тръгнал от къщи, поради това, че там, където е вързано ловното куче, близо се е и козите. И вместо закачи кучето на колана на каиша с това, закачил козата и си тръгнал, и когато отишъл на сбирката с къде се събира, това разбрал, че води по него козата. Сега някои казват, че е истина, други казват, че е преувеличено, че само вкъщи е дръпнал и скарал, обаче си казал, я да отида аз до сбирката, където е малко майтап да стане. А защо толкова много политици стават ловци? Сега в това отношение аз мисля, че не са много политиците. През последните години ние правиме 4-5 курса. Много малко са политиците, които са станали. Много малко са. И на обществено, и на областно, и на национално ниво. Не са много политиците. Бих казал, на времето дори по-лесно са ставали ловци политиците на високи държавни постове, за обикновените хора трудно са ставали ловци, въпреки че според мене, а и според всички ловци, особено на ръководни нива, председатели на сдружения и председатели на дружинки, всички са за това, че обикновеният човек, от който живеят по селата, трябва да стават ловци, защото те се грижат за дивеча, те извършат ловностопански мероприятия, изпълняват ловностопанските планове по отношение подхранване за дивечаване, грижа за дивече през зимата, изгод хранилки, дивечовеневи и така нататък. Никой политик, много са малко. Аз, разбира се, не правя на никой компромис. Когато дойде ред накрая да се подновява членството, всеки си плаща съответната лепта. Не участвал 20 лева. Сега никой не му е длъжен, той като е на работа си получава заплата, дори и по-голяма, но ще си плати, за да може да платим ни на друг, който ще отиде да изпълнява тези мероприятия.
Кое е по-лесно, да станеш ловец или да станеш политик? На времето имаше така, нали, приказка, че по-лесно може да станеш партиен член, отколкото ловец. Мисля, че на сега последните години няма, дори миналото година имахме недостиг на според ловната площ на ловци. Разбира се, лова е скъп спорт. Дори след ски спорта това е най-скъпия спорт. Оборудване е много скъпо. Също и курсовете, самите изпити, са, цените са сравнително, не са чак толкова, но не са и ниски, високи са. И може би това определя и така, даже по някой път ме хваща мене яд, поради това, че имат желание обикновени хора, които са, живеят по селата, които, но поради липса на средства не могат да запишат да изкарат курса за ловец. А кой става за ловец? Ами тези, които не могат да станат, нямат средства, те стават за ловец, защото познават и гората, познават и местата, и не е както някой сега, като отиде в гората и като е мъгла, се изгуби и го търсиме с часове. Такива ловци за мен не са ловци. Мамини и синчета израснали в градовете, не излезнали от улиците, те не познават и гората и така. Но разбира се, това са редки, все още редки случаи. Какви качества трябва да притежава един човек, за да стане ловец? Еми, първото и основно качество е желанието да общува директно с природата. Най-важното, което е. Да има, би казал, минимални туристически наклонности. Защото минималните туристически наклонности ще му допринесе до своевременната ориентация в природата, в местата, където има хълмове, гори, пътища и така нататък, за да може да се ориентира. И най-вече желанието и при неблагоприятни условия, вятър, дъжд, сняг, да излезе след природата, защото сега има такива ловци, сутрин като стане, поглежда през природата дали вали или дали има мъгла и тогава решава дали да тръгне. А и в тези случаи групите, които са обособени, ловните групи, в много от ловците назрява негативно отношение към такива, които и последствие биват отстранявани. Тъй като ние сме ловен колектив, който лове колектив, намалее ли чувствително, той е 20 души, стигнени до под 8 човека, той нямат право по закон да ловат. Но и 9-10 при сегашните условия на горските територии е много сложно. По-малко от 14-15 човека да обхване съответните ловища. Ще отстреляме ли в кавички добър президент в неделя, според вас? Благодаря, аз на такива въпроси не отговарям. Дал съм си така, първо съм деполитизиран като бивш служител на органите на полицията, на МВР и никога не съм използвал, защото член първи от устава е казал, ловно-рибарското сдружение е надпартийна, не политическа организация. Народа да определи кой да бъде, аз не мога и никога не бих се ангажирал с такива сериозни ангажименти политически. Аз не съм политик и не искам да политизирам, докато аз съм председател на организацията.